Здравейте, скъпи приятели! Кристиян Колев от Nespрайм. Днес ще си поговорим за един от нашите проекти, които реализирахме. Става дума за една финансова система или по-скоро така наречените портали. Сайт, който е сложен проект, който има множество източници на доход, към който сме прикачили и мобилно приложение, което ще ви покажа след малко. И в общи линии, не така ви покажа първо мобилното приложение, което сме изградили също. Към сайта имаме мобилно приложение, което какво представлява? То е типичен пример за приложение за следение на бюджета, на разходите на домакинството, както и личните. Това са скриншоти от приложението. И разбира се, имаме безплатна версия на приложението направена, имаме платена версия, имаме разбира се и версията, която е най-високата, с най-много интеграции и автоматизации и която е и за до 4 устройства, т.е. семейно. Тук са описани всичките режими, които има на работа. Може би за това приложение ще е хубаво да отделиме дори и отделно видео. Но нека се върнем обратно към сайта, тъй като първо искам да си поговорим за сайта, за този финансов портал и за какъв е типа на сайта, какви функционалности сме вградили тук и като цяло какви са money page-овете, които ще ни изкарват приходи. Така, сайта е финансов сайт, който е за инвестиции, за спестявания, за банково кредитиране, за страховки и ето това са инвестиционните активи, акции, ETF и криптовалути, злато, има ревюта на инвестиционни брокери и така нататък. Не знам до каква степен да отделя да разгледаме сайта, но нека почнем от интересната част. Страниците, които изкарват пари. Каква е идеята на сайта? Това е изцяло афилиейт сайт, който е пълен с стотици и хиляди полезни статии, които да се индексират в Google и да привличат трафик към себе си. Като пример ви отварям първата статия, която в момента е качена. Ето е от 6 август в тази категория. Ипотечен кредит за строеж и за ново строителство. И в общи линии това са статиите, които сме създали, които вътре в себе си имат on-page оптимизация, имат вътрешно налинкване спрямо ключовите думи ето виждаме в самата статия, изключително задълбочени и подробни статии. Тук имаме връзка автоматична към инструменти, които могат да ни помогнат, към калкулатори. За изкуственият интелект да ни препоръчва, имаме, разбира се, често задавани въпроси. Ето, примерно тук избираме ипотечния калкулатор. Тук имаме едно бърза препратка към пример за калкулиране на ипотечен калкулатор. Въвеждаме си параметрите, дава ни вноската, дава ни размера на кредита. И тук, съответно, ако човека желая да направи запитване за такъв тип кредитиране, си попълва имената, телефона, имейла и финансов консултант се свърза с него, така наречените кредитни консултанти. И ние, разбира се, получаваме комисионна за това нещо. Това е идеята на сайта, да помага на хората и срещу което ние да получаваме комисионна като собственици на сайта, за това, че помагаме в финансовото благосъстояние на хората. Потребителски кредит, разбира се, голямо количество статии към потребителските кредити. Избираме си примерно кредит за 10 000, избираме си периода примерно 10 години. Тук автоматично ни изчислява спрямо банките. Като тук в дясно ще добавяме сега един бутон за кандидатстване, получи оферта и автоматично клиента ще бъде свързан с финансова институция, която да му подготви индивидуална оферта за кандидатстване и разбира се, сайта получава комисионна за това, че е направил връзката с дадения потребител. Ето тук имаме пак поле без ангажимент за оферта. Разбира се, подробно описание, разбира се, статии, разбира се, често зададени въпроси и всичко останало. Показвам ви сега и калкулаторите. Имаме доста интересни калкулатори, които са направени с цел да привличат трафик към сайта. Ето, примерно, лизингов калкулатор.
Избираме се цена на автомобила 30 000 евро, първоначална вноска 20%, остатъчна стойност колко ни е, примерно 10%, срока е годишния лихвен процент ни е 6%, зависи, може и по-малко да е, да речем 5%, за 48 месеца, за 4 години, може да го направим и за 5 години, и за 6 години и това ни показва колко ни е вноската. 492 евро примерна вноска, разбира се, спрямо тези параметри, които сме задали. И тук съответно може човека да кандидатства и да получи оферта от нашите партньори, с които работим. Разбира се, ние ще получим комисионна за това, че правиме връзката. Продължаваме с другите интересни функционалности. Финансовия речник, това е изключително добър инструмент за придобиване на трафик. Тук имаме изключително много финансови параметри, имаме много обяснения на дадени термини, LTV какво е, Proof of Work за криптото, Proof of Stake и така нататък, какво е Big Swift, просто много акции и така нататък. Това са стотици термини, които ще ни привличат бъдещ трафик в сайта. В този пращане в страницата, където обяснява какво са ETF-ите. Продължаваме напред инвестициите. Тук мога да ви покажа нещо интересно. Примерно ето крипто. Имаме информация за криптото съответно. Имаме тук внедрен още един калкулатор, начална инвестиция, колко ни е месечната вноска. Това е за долар cost average, съответно период и очаквана годишна доходност. Примерно започваме с 0 лева, 0 евро по-скоро. Ще внасяме примерно 100 евро на месец. Доходността средната от крипто е 50%, но ние ще заложим 30% консервативно. Срока на инвестицията ще бъде 30 години. Следващите 30 години всеки месец ще вкараме по 100 евро при 30% годишна доходност без начална инвестиция. И ето ще имаме 29 милиона евро след 30 години. Разбира се, това е сложна лихва, тук нямаме никакви гаранции, това е само допускания, които имаме за положението на биткоина след 30 години, ако запази 30% ръст всяка година. Друго интересно нещо, минаваме на инвестициите, именно злато. Злато и метали, тук сме интегрирани с наш партньор, разбира се, много страници, които са за привличане на трафик. Имаме в момента цената на златото към днешна дата, интегрираме сме при запи и виждаме реалната цена на златото към момента 3809 евро. Съответно, съотношението злато-сребро, цената е към 11.8 към днешна дата. И тук, разбира се, можем да си калкулираме, ако имаме злато, колко ни струва златото. Пак полезен калкулатор. И интересната част, какво сме изградили за този сайт. Наляли сме каталога на партньор, а именно златен резерв. И в момента цялото портфолио на златен резерв го имаме и при нас. И примерно избираме златни кюлчета категория. Тук виждаме всички златни кюлчета на златен резерв. Съответно, стига до нас клиент, решава да купи през нас цъка на това комбинирано комби бар 50 по 1 грам злато на Вулканбе. Виждаме реалната цена на продукта от сайта изтеглена и купи при златен резерв. След като натисне тук бутона, клиента отива автоматично в златен резерв. Тук горе се генерира линк, който проследява покупката и всяка покупка от нашия сайт в златен резерв се отразява. Като, разбира се, сега тук ако завършим покупката и нашата покупка ще бъде отразена в системата на златен резерв, че е дошло от нашия сайт наясно и разбира се ще получим комисионна за това, че сме препоръчали клиент. И така, в общи линии това е основата на този сайт. Този проект, само интересно да ви кажа, този проект успяхме да го реализираме за под един месец. Тепърва имаме още доста доработки и подобрения, но в общи линии проектът е изключително интересен и нивото на сложност тук е много голяма, както виждате. Имаме много десетки калкулатори, имаме изключително много
активи инвестиционни, имаме огромно количество от статии, които ще привличат бъдещ трафик. И другото интересно е, че този сайт, този специално не е къстъм. Другите сайтове, които ще ви покажа, имаме къстъм сайтове, но този е изграден върху ядрото на WordPress. И само да ви покажа, не знам как ще е в момента тук положението с Page Speed Insider, но нека погледнем примерно, една страница, примерно една статия. Да пуснем един тест на скоростта и да видим каква е скоростта на сайта. Само че като гледам какъв ми е интернета, дано мине на сървърно ниво, не през моят интернет, защото в момента съм си вкъщи насел на мобилен интернет и нещата са плачебни. Даже като гледам, може да не може да направим теста. Но спокойно вие може да си пуснете отдолу теста и да видите колко е скоростта на сайта. Ще ви покажа след това и другите ни проекти. Но просто се забавихме доста с това видео. Вече минаха 10 минути. Така че в друго видео ще ви покажа и мобилната апликация, която сме изработили. Това е именно тази мобилна апликация, която е съответно към проекта на Ясно за следение на семейен и личен бюджет. С платен абонамент, годишен, месечен и така нататък. Така, това беше от това видео. Ако желаете и вие безплатна консултация, миграция на сайт, изграждане на корпоративен сайт, изграждане на онлайн магазин, ако някой ви е правил онлайн магазин и 6 месеца не може да го намерите и магазина ви е умрял буквално на пънчета, ще ви покажа такива наши проекти, които сме правили. Не се колебайте да се свържете с мен, оставям си отдолу имейл, оставям си телефона и линк към нашия корпоративен сайт. Разбира се, ще оставя и линк към този сайт, въпреки че в момента YouTube канала не е нов и не знам дали ще им позволи да оставя линкове, но не се колебайте да се свържете с мен, за да направим безплатна консултация и да ви помогна в това да изградиме вашият нов сайт, който да ви носи приходи и да бъде така направен, че буквално да получите най-доброто обслужване за най-кратък срок. Пак казвам, предлагаме изработка на сайтове на онлайн магазини експресно между 3 и 7 работни дена, в зависимост от проекта. Буквално до голям корпоративен сайт. Последният проект, който завършихме, е 25 000 продукта, потрошена оптимизация, изгубени езикови версии, 90% спад на поръчките след миграцията от OpenCart към WooCommerce. Буквално съсипан сайт, успяхме да го спасим, успяхме да обходим целия интернет, успяхме да вземем всички изгубени линкове, да ги насочим обратно към вече новия сайт, изграден върху чисто ядро, преструктурирана база данни, категории, автоматизации, складови програми. Това го направихме за 10 работни дена. Така че не се колебайте, свържете с мен, ако имате въпроси относно изграждането на сайт и проект, който имате в главата си. Без проблем ще ви консултираме и ще го изработиме за уникално кратко време. Последвайте ме да видите още проекти, които ще ви покажа в следващите видеа и до нови срещи. Ако имате въпрос също така, може да ги оставите и долу в коментарите.